Било е 3 януари 2001. Предаването навършва 17 години. Тогава водещият попитал слушателите какво е за тях нощен хоризонт. Какво им дава, на къде ги води. Отговорите, спомня си той, оригинални, поетични, асоциативни, не ме изненадаха. Бъдник, поддържащ нашите души. Или юноша млад, докосвана до сърцето без виза. Част от самия мен. Невероятен университет. Оазис, далеч от делничната суета и така нататък и така нататък. Не ме изненадаха, защото в 6-те ми години пред микрофона на нощен хоризонт осъзнах уникалността му. Възможността да излееш крясъка в теб, да дискутираш по теми, предизвикващи себеоглеждане. Да откриеш, че не си единственият самотник. Да усетиш, че някой някъде мисли като теб, че не те отхвърля и укорява, че е готов да помогне да ти каже топла дума. Да те разплаче, ако трябва. Споменът от преди 17 години е описан в книгата «Сърце на длан». Нейн автор е Румен Стоичков. Той е най-дългогодишният водещ на предаването, цели 22 от общо 34 години, които се навършват днес. Каним ви на рожден ден. И ви задаваме същия въпрос. Какво е за вас нощен хоризонт? В студиото ще сме с друг от дългогодишните ни колеги. Той е бил пред микрофона в продължение на 18 години. Името му е Николай Атанасов. Тук е и заради Владимир Висоцки. Този месец, на 25-ти, се навършват 80 години от рождението му. Ники носи китара, а пък ние сме подготвили да чуем записи от Златния фонд на радиото. Телефонните линии ще отворим след новините в един. Потърсете ни на 02-93-36-743 или 02-963-15-65. Звукорежисьори са Антон Киров и Димитър Хаджиилиев. Музикален редактор е Ирена Гаделева. Аз съм Кармен Манукян. За добре дошли. Поздравяваме ви с едно стихотворение. То се казва Дъждовно, защото нали валя вчера. Очаква се и днес да падне дъжд. Дъждовно от Галина Енчева от книгата Временни убежища. Второ издание, посмъртно издание. Дъждовно. Дъждът измива стъпките от минали и всеки тръгва от начало някъде, където преди него са преминали трамваи, нажежени от очакване. Водата се разтваря в очите ми и клепките са капки на отронени. Дъждовно падат мигове в душата ми, валят прозорци, сънища и спомени. Размиват се, преливат в мълчание, което устните пресъхнали попиват, напукани, препънати признания, които някой в мене е изтривал. Прииждаща водата е молитва, която в ръцете ми изтива. Дъждът е дъжд, докато всъщност идва, но падне ли, той вече си отива.
Слушате Нощен хоризонт. Добре е дошъл в студиото, Ники Атанасов. Добре заварил, да е честита новата година на теб, на колегите от Нощен хоризонт, на всички колеги от БНР и на слушателите най-вече, за живи и здрави, защото без тях няма да ви има и вас. И нас. И нас, да ни и нас, има. Да. И нас. Така е. 34 години Нощен хоризонт. 3 януари 1984 година. Ти от кога си в предаването? 98. 18 години до 2016. Да. 28 август ми беше последното предаване. Какъв път отъпка за тези 18 години? Направо магистрала направих. Не е пътека, не е път. Да, бяха хубави години, определено. Беше моя стара мечта да бъда един от водещите на Нощен хоризонт. И, както са казали мъдрите хора, ако нещо желаеш много силно, ако се бориш за да се случи, то неизменно става. Та така и при мен се получи. И каква беше посоката на тази магистрала? Към нечие сърце или към нечие сърца? Към много сърца.
към една огромна аудитория, която и до ден днешен като че ли се увеличава, а не намалява. Така ми се ще да бъде. Не съм следил социологически изследвания и класации на едно или друго предаване, но Нощен хоризонт е една много магична магия. Едно предаване, което в малките часове на започващия ден, защото след полунощ ясно е, че започва другия ден, хората, които избират да не спят, те са будни по душа и природа. И предпочитат да се потопят в тази магия, заедно с водещите, с гостите, да разискват темите, които са обект на внимание на водещия. И да бъдат една група, едно цяло, онези, които са някъде уютно разположени или не толкова уютно. Сещам се за много тираджи за хора, които слушат на път, но където и да се намират тези хора, дали в леглото, дали на футюала, на дивана, отпуснати или напрегнати, ако са зад вулана, Нощен хоризонт ги зарежда с една невероятна енергия, дава им криле и те полетят. Дори да са в най-така лежерното, най-ленивото си състояние на душата и тялото, те получават крила. Слушателите не виждат, но между микрофона и Николай Атанасов е китарата му, прегърната в обятията ти. Ти на нея ли се осланяш? Жена и китара трябва да се прегръщат. Или тя на теб? Кой на кого се осланя? Жената и китарата си приличат по извивките, по формите. Съблазнителни, изкушаващи. Един вещ, разбирач. Да, но в умели ръце жената и китарата запяват. Тоест този, който стои зад китарата, зад жената, е човека, който прави чудото. Иначе нищо не се получава. Ако не ухажваш една жена, ако не обграждаш с нежност, ако не докосваш тънките струни на нейната душа, тя ще те мрази, ще бъде истерична, ще бъде непредсказуема. Но докоснаш ли тънката струна на душичката й, тя запява в унисон с теб. Ти като говориш за тънки струни, значи има и дебели, плътни струни. Има, естествено. Те какви звуци издават и кое ги подбужда? Ами, по-силният удар на перото или на пръстите. Тоест и китарата, и жената понякога изискват и твърдост. Защото нежните сътворени от Бога и от хората неща, понякога замайвайки се, умайвайки се от всичко красиво около тях, забравят за реалността. Ти трябва да ги върнеш в тази реалност, когато се налага, и тогава тези дебели струни, докоснати с по-голяма енергия, поставят нещата на мястото им. Така, прегърнати с китарата, пак да кажа аз, да не би да искаш да изпееш една много специална песен, поръчена за много специален наш слушател, който вчера ми се обади в 12 без нещо вечерта през нощта и каза: Кармен, подсещам те, казвам, майко, не съм забравила, утре през нощта изкара ми акъла, по никое време да ми звъниш. Много интересно. Тази песен, става дума за Първочи Галицин. Бързам да се застраховам, че това не е песен на Владимир Висоцки и не се знае кой е сътворил, между другото. Тази песен има много интересна история. Аз самия също си въобразявах дълги години, че това е една типична българска песен. Тоест, родила се в нечие въображение, малко след революцията, онази великата октомврийска, социалистическа, 17-та година на миналия век. Оказва се, че не точно така.
стоят нещата. Между другото, Паручи Греция става популярна в началото на 80-те години в Съветския съюз. Като че ли по-рано тук у нас в България, не е като че ли, а със сигурност, след перестройката, реално тя вече се изпълнява от различни певци в Русия, имам предвид. Нещата там се променят. Сред изпълнителите на Паручи Греция най-популярен като че ли е Аркаша Северни, Аркадий Северни. Или поне неговото изпълнение е първо като така датирано. Миша Голько е пее, той дълги години живее, ако все още не живее в Америка. Вили Токарев, пак е бивш емигрант, мисля, че се завърна в Русия. Валерия Гафонов, Жана Бичевска, Михаил Звездински е един от претендентите, които заявяват авторски права на тази песен, но далеч от истината е. Така или иначе, най-популярният вариант е тази на Аркадий Северни и тя се изпълнява с оркестър, с ансамбъл Черноморската чайка 77-ма година. Легендите, разбира се, за Паручи Греция са много, защото и тя е много завладяваща. И най-интересното е, че много жени я харесват. Аз винаги, когато имам някъде концерти, адресирам песента към мъжете. Но жените си умират за нея. По незнайни причини. Необясними за мен. При всички положения това е една незабравима песен, която е преминала през много перипетии. Първо, че поне в Съветския съюз бившия не е изпълнявана свободно, както вече казах преди перестройката, но някак си събужда едни такива странни настроения за тази безумна битка между белите и червените. Брат брата убива, баща срещу син. Едно безумие. Така ли иначе, има сред всички легенди, сред всички варианти, които кръжат около песента. 74-та година е била публикувана една повест на Николай Санвелян, Послесловие към живота на Колки, в който един от героите е бивш деникински подпоручик. И точно в тази история звучи и тази строфа. Четвъртия сутки пълеят станици, изходи дъждями данская страна, раздайте патрона и поручи Галицин, карнията валенски и налейте вина. Аз съм открил поне три варианта на песента и дори направих една компилация, т.е. моя вариант, моя прочит като изпълнител на Паручи Галицин е различно от всички други варианти, защото аз съм направил компилация от всички познати варианти и точно това ще предложим сега и на слушателите и специален поздрав за майките, разбира се, а и за всички, които харесват тази песен. Паручик Галицин. Четвертые сутки поют станицы, горит под ногами донская земля. Не падайте духом, поручик Галицин, корнет Оболенский, налейте вина. Мелькают арбатом знакомые лица, солей цыганки заходят в дома. Подайте бокалы, поручик Галицин, корнет Оболенский, налейте.
а где-то уж кони проносятся к яру. Ну что загрустили, мой юный корнет? А в комнатах наших сидят комиссары, и девочек наших ведут в кабинет. Оставьте, поручик, стакан самогона, ведь вы не найдете спасения в беде. Быть может, командовать вам эскадроном, чему удивляться, ведь мы на войне. И вы, капитан, не тяните с бутылки, нельзя подавать ненужный пример. Я знаю, что ваши родные в бутырке, но вы ж не мальчишка, а вы офицер. Над Доном угрюмым идем эскадроном, на бой вдохновляет Россия страна. Раздайте патроны, поручик Голицын, корнет Оболенский, надеть ордена. Раздайте патроны, поручик Голицын, корнет Оболенский, надеть ордена. Ах, русское солнце, великое солнце, корабль император застыл, как стрела. Поручик Голицын, а может, вернемся? Зачем нам, поручик, чужая земля? Поручик Голицын, а может, вернемся? Зачем нам, поручик, чужая земля? Николай Атанасов, студиото на Нощен хоризонт. 34 години от създаването на предаването. Какво си спомняш за тези 18 години, в които ти си бил тук? О, за Нощен хоризонт си спомням първо като слушател. Сънуваш ли? Е, вече не сънувам тези ужасни сънища, които... Закъсняваш за работа, пропускаш предаване. Не, не. Идваш неподготвен. Когато се чувствах много изтощен... Госта не идва. Това ми се е случило, между това не е никакъв сън. Шкумбата не ми доде на гости веднъж. Да? Тогава спестих името му, но сега няма да го спестя. Бяхме се оговорили... седмица преди гостуването му. Чувахме се няколко пъти. Той беше категоричен. Идвам, бъди сигурен, ще направим страхотно шоу. И аз не подготвям абсолютно нищо. Защото шкумбата захапали микрофона. 3 часа са малко. В самия ден, в навечерието на предаването, последния път, когато се чуваме, беше 9:30 вечерта. Часове преди старта на Нощен хоризонт. Ники, ще закъснея малко, но идвам твърдо. И аз спокоен. Чакам го, предупредих долу охраната, полицаите, казвам шкумбата, познавате го всички. В момента, в който се появи, знае пътя към студиото, да се качва. Аз съм вече тук в студиото, няма как. 12:15, 12:20, минава бюлетина. Аз се анонсирам, но някакъв пресантиман имах и не обявих името му. Само казах на слушателите, чакаме един голям шоумен, той ще ни забавлява тази нощ, и не казвам името му. 1:20, 1:10, въртя случая, любопитки, не знам дали и тази рубрика бях въвел, пътешествие с машината на времето, т.е. един преглед на събития, свързани с конкретната дата. 1:05, няма го.
И Ники влиза в ролята на един голям шоумен. Пускам една песен преди новините, звъня му на телефона, телефона му е изключен. И към страхотно. Втори, трети път, ясно, няма го. И след новините казвам, Годо не идва, както е в пиесата. Отварям телефоните, слушателите бесни. Кой е той? Какъв е той? Как може? Той е национален ефир, национално радио. Викам, вижте сега, явно или нещо му се е случило, или пък случая не е коректен, но за разлика от него аз съм коректен и няма да кажа името му. Предлагам ви тази нощ да си говорим за честните, за точните взаимоотношения, за мъжката дума, за ангажимента, който си поел и който трябва да изпълниш на каквато и да е цена. И така, цяла нощ изкарахме с слушателите директни телефони, включени в ефир. И стана едно прекрасно предаване, между другото. А той що не е дошъл? После какво каза? Как се извини? Ами преди... И как се реваншира? Преди няколко месеца разбрах каква е била причината, ако може да се вярва на един шоумен, че въпросната вечер той е получил някаква много тежка криза и е бил откаран по спешност в болница. И понеже от други източници знам, че е имало някакви такива перипетии, съм склонен да му вярвам. Но иначе ми е много близък приятел, много го уважавам, много го харесвам. Даже миналата година ходихме с една приятелка на негово шоу в НДК Първа зала и се забавлявах искрено. Той е такъв човек, че не може да събуди у мене негативни чувства към него. За разлика от други. Аз по принцип съм злопаметен. Козирог. Еми козирог съм, да. Не мога да понасям измяна, предателство на честно и некоректно отношение. Това не мога да търпя. Но на него съм му простил. Ма той овни да сме така, да знаеш. Абе всички рогати сме от един долу дренки, да. Ники Атанасов, студиото на Нощен хоризонт. След новините в един ще отворим телефонните линии 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Казах след новините в един. А след края на света имаше един такъв филм. Една песен в изпълнение на Васил Найденов. Един филм на Иван Ничев. Разкошен филм. Иван, невероятен режисьор. Филм, в който Васил Найденов изпълнява тази вечно зелена вече песен. Но тъй като спомена песента, се сещам за една история, пак свързана с Нощен хоризонт, защото все пак 34 години една не толкова крехка възраст, но не изряла на едно много стойностно предаване. Преди колко доста години бяха? Преди 100 лета, както се пее в тази песен. Не преди 100 лета, но така не бяха малко годините, които отминаха от този паметен миг. Гости в студиото са ми Стефан Димитров и Богдана Карадочева. Събавляваме се. Тогава имаше едно старо пиано, сега виждам, чест на техническия отдел или на ръководството на ново, да. Националното радио. Много хубаво. Поне така изглежда. Аз не съм пианист, но на вид го докарва. Предполагам, че има и своите качества. И тогава си говорихме с Стефан и с Богдана, естествено за музика. Като от време на време Стефан сядаше на пианото, изпълняваше инструментали или свои любими песни, Богдана припяваше и в един момент телефоните на слушателите, естествено, звънят непрекъснато и се обажда не кой да е, ми самия Васил Найденов. Казва, еле, страхотно, слушам и в момента пътувам, връщам се от участие, супер сте! И аз го питам, Ласко, къде си в момента? Към София ли пътуваш? Да, да, връщам се. Къде си? На Вакарел. Викам, ти си на една крачка от София. Защо не дойдеш в студиото? Той викаме, сериозно ли? Викаме, как? Имам ли вид на несериозен? Идвай! Идвам. След няма и 40 минути той пристигна. Той обади се в началото на предаването горе-долу. И някъде към един час беше в студиото тук.
И тогава вече започна истинския купон. Стефан седна пред пианото и не стана от тази позиция. Васил Найденов и Богдана пяха през цялото време до 3 часа. Телефоните се нажижиха. Да не говорим за скайпове и за други такива виртуални връзки. Незабравимо за мен предаване и със сигурност се помни и от слушателите. Дано някъде да го има съхранено това предаване в Златния фонд на Националното радио. Ма надявам се да се е съхранило. Невероятно предаване стана. Да чуем тази песен? Добре. Света, споменът ме връща, дядовата къща, света. Детски смях звъни, царство на игри, с колене разбити, яхнали звездите, гонехме мечтите, се там дъхна старо вино, сладко от смокини. Там, преди столета, там, моята махала, предаването е Нощен хоризонт. Това предаване, което съществува вече 34 години. 34 години, 3 януари е било 1984. В студиото сме с колегата Ники Атанасов. След новините в един ще отворим телефонните линии, ще може да ни се обадите и да ни кажете това, което Румен Стоичков преди 17 години е питал какво е за вас Нощен хоризонт. Очакваме да ни кажете и сега какво е, с какво се е променил, как искате да изглежда, с какво ви радва, с какво ви натъжава. След края на света Васил Найденов още една песен сме подготвили и то не случайно избрана в изпълнение на квартет Славей. Ти пожела, за да разкажеш нещо. Да, Надка Караджова, светла и памет. Уникален човек, невероятна певица беше. Слава Богу, че квартет Славей все още е витален, независимо, че тя се пренесе в другия оркестър, онзи звездния, небесния. Нейната дъщеря и нейните колежки продължават да покоряват сърцата и душите не само на българите, но и на хората по света. Надка Караджова
беше заклет фен, хайде да кажа почитател, не хареса много тази дума фен, заклет почитател на Нощен хоризонт. Мъжът й, който няколко години по-късно я последва, не можа да я преболедува, много му липсваше, ми разправяше: Ники, ти ще ми развалиш семейството. Викам, защо бе? И ми, как вика, ти като си водещ, поне ти като си водещ, Надка не ляга. Пред радиото зарязваме сам в леглото и седи и слуша Нощен хоризонт от 3. Да. Те са идвали тук, няколко пъти са ми гостували. Огромна слабост имах към тях. Сега не си крива душата, не съм заклет почитател на народната музика. Имам предпочитание към родопските песни. Може би не случайно. В детството си, поне до 6-та година, изкарах в Родопите. Подвластен съм на тази магична родопска песен. Но това, което правеха Надка Караджова и квартет Слави, и което са правили тук в студиото, ме покоряваше, побъркваше ме. Дъщеря й беше диригент, а капела изпяваха почти всички песни, които звучаха тук в студиото. И беше много красиво. Беше много красиво. Надка, света и памет, много я обичах. Чувствата ни бяха взаимни. Те са ходени дори в Австралия. Представяш си, мисля, че и в Нова Зеландия са били. Обиколили са планетата. Тези уникални жени, които благодарение на своето изкуство са успели да открият, да разкрият завесите на тази наша богата фолклорна магия, на това наше богато българско фолклорно наследство, и са накарали хора, които може би не са знали до момента, преди да ги чуят, че България има такава страна, че съществува такъв народ и такава държава. Чест им прави. Винаги съм се възхищавал на такива народни певци, изпълнители, състави. Ето сега неотдавна, даже ние с теб си говорихме по телефона, Иванка Петрик. Светла и памет. Неприятно бях изненадан във Фейсбук. Лошите новини бързо се разпространяват. Тя ме е гостувала два пъти. Тя пък изнасяше лекции в цяла Западна Европа, за да обясни на западняците за какво и да реч и какво е българския фолклор. Къде е Лом, къде е Лондон. Но оказа се, че и тя вече не е сред живите. Но по-важното е това, което такива творци, такива артисти оставят след себе си. Това е богатството. И то ги обрича на вечност, изпълнителите, а тяхното изкуство също е безкрайно вечно. Така като те слушам да говориш, радостта от общуването с тези хора, които спомена, царство им небесно, е жива от теб. Не ти ли се е приисквало някой път да запееш? Да, пял ли си, каза, родопски песни, обичаш много? Отворил ли си си, отпускал ли си си гласа да запееш народна песен? Не. Не. Никога не ти се е приисквало? Бе, може би ми се е искало, предпочитам да слушам. Аз пея това, което мога. Родопската песен е... не недостижива мечта, ама дето ти им подсказваш една идея. Отвътре ми идва, аз изпълвам целия с енергия и с живот, когато чуя кабагайдите и някой ми запее красива родопска песен. Тя ме зарежда с енергия, но аз тогава не мея. Аз не мога да запея, аз слушам, защото това е музика, която просто ме обсебва. Като амбра, като съд с благовония, като небесен нектар. Така е. Ники Атанасов, гост в студиото на Нощен хоризонт, 02-93-36-743 и 02-963-15-65 са телефонните ни линии.
На тях можете да се свържете с нас, с предаването след новините в един ще бъдат отворени. Пиленце пее, квартет Слава и Надка Караджова. Горизонт. Какво е всъщност лятото? Какво е един сезон, през който мен ме няма, и в стаята, която уж е моя, понякога се спира мама, прозорците закрива с бели листи, праха от масата изтрива, поспира се за миг и се замисля, въздъхва може би и си отива, въздъхва може би си отива. Какво е всъщност лятото, какво е? Очи на северно момиче или жена, която уж е моя, и цели 10 дни ще ме обича. Очите ми закрива снежни длани, със топли ласки ме опива, но тя при мен не може да остане, въздъхва може би и си отива, въздъхва може би си отива. Лятото какво е? Септември към морето слиза и младостта
която уж е моя, трепери в лятната ми риза. Сама сред топлите и бели дюни, от вятъра студен се скрива. Навярно тя си спомня своя юни, въздъхва може би и си отива. Въздъхва може би. Вие слушате Нощен хоризонт. В нощта, в която предаването отбелязва 34 години от създаването си, гост тук в студиото е колегата Ники Атанасов. 02-93-36-743 и 02-963-1565 са телефонните линии. След минутки ще бъдат отворени. Тази песен на Пламен Ставрев. Обожавам тази песен. Обожавам тази песен. И понякога я пея. Специално не точно песента, а нейният изпълнител Пламен Ставрев, светла му памет и на него. Колко хора си отидоха от този свят, по дяволите. Уговаряме се с него преди доста години. Значи това е било 2004 година. Колко преди? 14 години. Уговаряме се по телефона да ми гостува в Нощен хоризонт. Приема поканата и идва. Това се случва в началото на април. На 4 април става тази трагедия с нашите деца в Лим, които навръщане от екскурзия загиват в тази река. И той ми гостува на 5 или на 6 април. Обявен е траур. Цялата страна страда, естествено. Дечица, които не са изживели частица буквално от своя живот, те първа навлизащи в живота си отиват от него. Няма по-тъжно от това. И той гост в студиото. Идва от Бургас. Естествено, като човек с опит пред микрофона, аз бях съпричастен на тази трагедия и обясних, че така ли иначе тази вечер ще се потопим в магията на един човек на изкуството, Пламен Ставрев. Телефоните бяха отворени през цялото време и първите реакции на слушателите бяха много негативни. Бяха нападателни. Как може сега цяла България страда, а вие ще си пеете и ще си говорите за музика? И аз съвсем спонтанно реагирах. Казах им, бе хора, музиката е най-големия лечител на душата. И в хубаво, и в лошо. Музиката прави чудесата. Музиката ни спасява от злото, от негативното, от сивото, от ужасното ежедневие понякога. Прекланяйки се пред тъжната съдба на тези дечица, нека с този наш разговор, с този наш гост, макар и в песен, да изразиме болката, съпричастието си към тегата и болката на близките на тези дечица. И така, но каквото и да си говорим, предаването мина минорно, защото причините са обясними. По-късно, доста време след това, разбира се, имахме оговорка пак да ми гостува. Той вика, Ники, на драго сърце, с удоволствие. Но и това не се случи, защото докато нагласим кога е свободен и какво ще се случи, той си отиде. Та така, Пламен Ставрев. Мал шанса да се появи в националния ефир, когато има такава национална трагедия.
02-93-36-743 02-963-15-65. Кой ни се обажда? Ало? Ало? Добра нощ, Кармен. Добра нощ за много години. За много години, Кармен, да си живе и здраве, Василев от София. Добра нощ на Никита Насов. Добра да бъде. Честита нова година, Ники. Да си жив и здрав. Много успехи ти желая в личен план. Благодаря много. И в професионален, разбира се. Спомням си сега, като си говорим така по телефона, за едно това е предаване, може би най-хубавото предаване, което съм слушал за любовта. Много водещи са се упражнявали върху тази тема през това време. Но не знам защо това предаване така, хайде да го кажа по-банално, ме докосна така по един особен начин. Дали бях в началото и аз на нощния хоризонт? Дали го слушах така в едно особено настроение, а под влияние на някои обстоятелства? Но беше много силно предаване. Беше ти с една твоя колежка от Радио Алма Матер. Забравял съм малко ти ме, Кошовенска. Откровено казвам, нямам спомен, но за любовта винаги обичам да говоря. А обичам и да съм подвластен на любовта. Това е много хубаво. И аз съм така. Но тази Кошовенска, как и беше малкото име, от Радио Алма Матер, просто направихте, спонтанно ли беше режисирано ли беше, но направихте един чудесен синхрон в ефира. Не, режисура при мен никога не е имал. Аз винаги залагам на импровизацията, така че... При мен е същото. Режисура няма. Идеята е важната, а останалото е всичко импровизация. А импровизациите раждат нови идеи. Каза, че си 18 години в нощен хоризонт. И бях, да. 18 години. А колко години си пред микрофон? Пред радиомикрофон? Пред радиомикрофона съм много повече. От 86-та официално, като щатен служител, а иначе от 71-та, още като студент. И това са 39 години. Винаги броя, защото като се замисля колко много са годините, има това ще страх, да. 37. А кажи нещо за твоите, за това, което ти предстои в така за професионално отношение. Да, бе, като че ли с годините сценичната треска почва да ме тресе от много по-рано. Дори сега, преди да тръгна за студиото, си говорих с дъщеря ми, с зет ми. Викам, не ме закачайте и изобщо не ме ангажирайте с нищо до 25 януари, защото минавам в репетиционен период. Това е един спектакъл, на който аз съм освен на основен изпълнител и режисьор, и постановчик, и сценограф, и какво ли не още. И те като ме чакай, бе, той има много време. Какво много време? 25 януари чука на вратата. А тогава се навършват 80 години от рождението на Владимир Висоцки. О, това е много важно. И по този повод правя за пореден път на добре познатото място на почитателите на Барда, надфис, концерт-спектакъл, който ще бъде различен от всички предишни, защото вкарвам в репертуара си в момента, наистина подготвям няколко нови песни от творчеството на Висоцки. Ще има много сериозно присъствие на мултимедия. Ще има много изненади, няма да издавам всичко. А някакво постоянно място, така като щат, като такива неща? Ами не. За сега чуках на много врати, ама така не се отварят. Замених радиомикрофона с вокалния микрофон. Ами желая ти много успехи във всички направления, както и на Кармен. Благодаря ви, господин Василев, за обаждането. Още един слушател по телефона. Ало? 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 Да, в ефир сте. Добра нощ.
на вас и на вашия гост. Здравейте. Искам първо да честя новата година на всички ви, на целия екип и на Ники Атанасов и да му кажа, че много ни липсва в ефира. Мисля, че не само на мен ми липсва, ами и на целия български народ. Ами търсете ме по сцените. Да, Николай Колев съм аз. Да, ще спи. Да, приятно. И всичко най-хубаво искам да ви пожелая. Липсвате ни. Просто много ни липсвате в ефира. Не знам, имате ли в предвид нещо да се върнете, поне за кратко да нали, понякога от време на време да присъствате в ефира, да... Еми, ето, появявам се от време на време. Да, колегите не ме забравят, вие слушателите също, така че... Липсвате ни, много ни липсвате. Благодаря ви за обаждането. Още един слушател и след това ще слушаме музика. Ало? Добра нощ, госпожо... Добра. Уважаема госпожо Манукян. Честит ти 34 преживени години. Поне 404 ви пожелавам още да минете. От Бошко Бошков, от село Лясково, Добричко. Не знам защо си слушам гласа в телефона, макар че ток няма в радиото ми, но ще продължа. Колкото и да ме смущава. Да. Щастливата за мен новина за раждането на предаването два дни по-късно ми съобщи един ваш колега и приятел на сегашния ви директор, имена няма да съобщавам, който някога е създал едно велико предаване по радио Шумен, Денят на совите. Вие сте чували за него, както и да е живо и днес, но за самото предаване Нощен хоризонт, само две-три думи ще кажа, че съм чул много-много хубави хора с много-много умни мисли. Ще спомена само едно име, така по патриотичния, по такова, Елка Няголова, нали, по местен патриотизъм, по такава причина. Много бяха, много, да сте живи и здрави, работете. А за господин Атанасов какво да кажа? Ами той и моите нощи много проваляше. Само да изпее там мъжът на 50-60 или нещо друго. И човек не може да мигне цяло нещо. Всички да сте живи и здрави. И вие така, господин Бошко Бошко, в село Лясково казахте. Да. И на вас поздрави от нас. Нощен ефир над София, над цяла България, Нощен хоризонт на 34 години. И понеже споменахме от началото на разговора все имена на хора, които вече не са с нас, но като че ли са с нас, има една песен, която през 75-та година, било е 22 септември, виждам запис в първо студио на Националното радио, Владимир Висоцки. Една от песните, които е изпял, е песен за преселението на душите. И сега ще я чуем в запис от Златния фонд на радиото. Ето. Ну, если уж такая пошла юмористическая струя, тогда мы можем спеть песенку о переселении душ. Ну, всем известно, что по некоторым религиям мы с вами не умираем, а после смерти душа наша переселяется в животных, в растения, в предметы. Ну, в общем, кто куда сможет, тот туда и переселяется. Вот про эту песенку. Она в той же тональности. Давайте начнем. Кто верит в Магомета, кто в Аллаха, кто в Иисуса, кто ни во что не верит, даже в черта назло всем, хорошую религию придумали индусы, что мы, отдав концы, не умираем, но совсем стремилась ввысь душа твоя. Родишься вновь с мечтою, но если жил ты, как свинья, останешься свиньёю,
Пусть косо смотрят на тебя, привыкни к укоризни. Досадно, что ж родишься вновь на колкости гораздо. А если видел смерть врага еще при этой жизни, в другой тебе дарован будет верный зоркий глаз. Живи себе нормальненько, есть повод веселиться, ведь может быть в начальника душа твоя вселится. Пускай живешь ты дворником, родишься вновь прорабом, а после из прораба до министра дорастешь. Но если туп как дерево, родишься баобабом и будешь баобабом тысячу лет, пока помрешь. Досадно попугаем жить, гадюкой с длинным веком. Не лучше ли при жизни быть приличным человеком? Да кто есть кто, да кто был кем, мы никогда не знаем. С ума сошли генетики от ген и хромосом. Быть может, тот облезлый кот был раньше негодяем, а этот милый человек был раньше добрым псом. Я от восторга прыгаю, я обхожу искусы, удобную религию придумали индусы. Владимир Висоцки, запис в първо студио на Българското национално радио от 22 септември 75-та година. Знам от теб, че ти не си се видял. Аз тогава бях в ШПЗО Враца. Да. Отбивах воинския си дълг. Умрях си удят. 3 дни след като си заминаха Теганка и колегите на Володя, начало с него от България, нас ни пуснаха в полагаем отпуск. Кел файда. Ама така, разминахме се. Такие, брат, дела. Както да чуем казват. Слушател, да, в ефира. Добре. И след това ще продължим и с записите, mm-hmm, от Златен фонд. И ти ще пееш и ще свириш. Ало? Добър вечер. Добър вечер. Искам да попитам... Става искам микрофония. Да, уважаемия... Първо си намалете радиото, да. Ако има друг слушател, нека... Да, уважаемия Ники... Намалете си радиото, нека да изключим тази връзка. Да, намали го. Чувате ли ме? Не сте намалил радиото, защото става микрофония. Да. Хайде да не се пререкаваме повече. Звъннете ни отново, ако обичате. 02-93-36. Как беше телефона? 743 и 02-963-15-65. Ало? Да, заповядайте. Чувате ли ме? Слушаме ви даже. Добра нощ, госпожо Манукян. Добра нощ, господин Атанасов. Здравейте. Каси, Панайот Каменов, община Вършец. Трябва да ви кажа, че аз слушах предаването, когато Шкумбата беше ваш гост, господин Атанасов. Вие сте забравили. Не, Шкумбата ми е гостувал след това, но веднъж не дойде. Не съм забравил. Да. И много добре си спомням случая, но за това да оставяме Шкумбата. Искам да говоря, да кажа нещо за Висоцки. Неговите песни аз съм изслушал в бившия Съветски съюз като работник. И искам да кажа нещо, което надявам се вие ще допълните или ще изясните. Беше ли разбран Висоцки по време на соца, разбрали я сега Висоцки след промените? Благодаря ви. Да, ми веднага мога да отговоря на въпроса, стига да не чака друг слушател. Ако изчаква... Добре, да изчака, ако има друг слушател, защото виждам, че имаме. Да, отговори, за да не добре загубим нишката. Сега, една от многото легенди, свързани с Висоцки, е това, че той е бил низвергнат, че едва ли не е бил дисидент и че не е бил приеман в тогавашния Съветски съюз. Това не е истина. Ако толкова ги е будял власти имеющите, ако толкова е бил трън в петата им, те щяха да намерят начин да го заглушат или да го ликвидират буквално. Да, в същото време
Докато е жив, на него в Русия не му издават дългосвиреща плоча. Участията му в киното не са чак толкова много, но така или иначе той е достатъчно популярен. Може би причината да не му дават още по-голяма популярност е точно тази. И поначало винаги тези, които са на власт, не обичат някой да ги превъзхожда по популярност. А Висоцки беше точно такъв човек, че цяла Русия, навсякъде и в най-отдалечените и кътчета, по селца и паланки, го слушаха. Неговите записи се разпространяваха покривно в повечето случаи. Иначе фирмата Мелодия, тяхната Балкантон, беше издала няколко сингли, малки плочки на 33 на 45 оборота най-често. Но говорим за не повече от 10 песни. Първата му дългосвиреща плоча издава България, благодарение на Българско национално радио, защото записите се правят тук в БНР. След това Балкантон издава и тази първа дългосвиреща плоча и след това вече в Америка, в Франция и така нататък. Но реално погледнато, Висоцки не е бил преследван от властите, дори един Юрий Андропов, знаете неговото минало и какво е работил преди да стане президент КГБ, той е бил негов голям почитател. Брежнев също е бил негов голям почитател. Така че, така, въпреки всички легенди, Висоцки е бил достатъчно популярен и обичан и по някакъв начин не е влизал в груб конфликт с властите на Съветския съюз. Не е имало такива конфликти. Един слушател още, преди да продължим с записи. Да. Ало? Да. Добър вечер. Добър вечер. Обаждам се един почитател на Ники, професор Стефан Чернев, който за съжаление се спомня последните няколко предавания, те не са последния, разбира се, за един наш хармадиец Гриша Трифонов от поети с китара, с когото тогава и аз коментирах при Ники неговата годишнина юбилейна. За съжаление, няколко предавания по-късно трябваше да се спомири за смъртта на Гришата. Така че това беше с едно радостно, едно тъжно събитие, което помня с Ники. За наши хармадийски артисти, много Йорданка, Живко Трифонов и други, Живко Гарванов и други, много сме слушали по радио и винаги сме се радвали и Ники, която ги кани. За съжаление, Ники вече не го чуваме. А така или иначе, все някога той вярваме, че ще се появи. Желаем и на предаването успех и се спомняме за него с умиление. Благодаря. Благодаря ви и аз. Спокойна нощ ви пожелаваме и приятно слушане, ако продължавате да сте с нас. 75-та година. Таганка в България. И сега ще слушаме Владимир Висоцки в ролята на Хамлет, монолога. Вот в чем вопрос! Достойно терпеть безропотно позор судьбы! Или нужно оказать сопротивление? Восстать, вооружиться, победить? Или погибнуть, умереть, уснуть? И знать, что этим обрываешь цепь сердечных мук и тысячи лишений, присущих телу? Это ли не цель, что всем желанно умереть? Уснуть! И видеть сны! И видеть сны! И видеть сны! Вот и ответ! Какие ж сны в том смертном сне приснятся, когда покров земного чувства снят? Вот и разгадка. Вот что удлиняет несчастьем нашим жизнь на столько лет. А то, кто снес бы ложное величие правителей, невежество вельмож, всеобщее притворство, невозможность излить себя, несчастную любовь и призрачность заслуг в глазах ничтожеств, когда так просто сводит все концы удар кинжала, кто бы согласился кряхтя под ношей жизненной плестись, когда бы неизвестность после смерти, боязнь страны, откуда ни один не возвращался,
не склоняла воли мириться лучше с незнакомым злом, чем бегством к незнакомому стремиться. Так всех нас в трусов превращает мысль и вянет, как цветок, решимость наша в безплотье умственного тупика. Беше голям празник и голямо оживление. Тези хора създадоха едно насищане на софийската атмосфера с едно друго приятелско насищане, с едно откровение към съдбата. Не говориме само на Хамлет. Там имаше много образи, които внесоха едни и други усещания за света, за драмите, за нещата, които вълнуват всички хора, за нормалните и малки човешки съдби. Така че това е оставало в съзнанието ми много дълбока черта. Аз имам една колекция от театъра на Владимир Висоцки. Тогава никой не предполагаше, че много скоро след това той ще си отиде, така че той беше един от, така, от членовете на тази трупа и има щастието да се познавам с него. Тогава ли е правена онази снимка, която в на остров Ливингстън, базата ни? Да, там занесох плаката. Да, този плакат, освен това, беше на станцията Мир. Видя се преди да я разрушат. Това е една снимка от Хамлет, направена точно на, в спектакъл. Един спектакъл, който беше специално за актьори. Беше дневно представление, тъй като интересът беше изключително голям. И аз седях между Стефан Илиев и Лили Райнова между тях, за да мога да снимам. Така, имаше някакви перипетии, защото този момент, в който той прави своето откровение пред Йорик в гробището, в знак на несъпричастността на съдбата към него, се изпълнява в една пълна гробна тишина, просто тишината чупи ушите. И в този момент стария Пентакон Сикс, когато сваля и дига своето огледало, се чува такъв грамовен шум, че просто наоколо става невъзможно. Затова тази снимка е изстрадана с това, че аз просто щупих, така да се каже, тишината за този момент. Ти е разпознал, Ники, гласа на фотографа, известния наш фотограф Зафер Галибов, който е снимал тогава, да. Видяхме се малко преди края на миналата година, седмица или две преди да си отиде 2017-та. Ами аз много благодаря на Зафер Галибов. Той ми предостави всички снимки, цифров вариант на DVD, всички снимки, които е направил по време на репетициите и на спектаклите на театъра на Таганка, когато гостуват тук на 75-та година. Виждал съм много снимки на Висоцки и смея да твърдя, че снимките, които е успял да сътвори Зафер, да улови конкретни мигове от репетиционния период, от подготовките на един или друг спектакъл и на самите спектакли, конкурират снимки, направени от личните фотографии на Владимир Висоцки. Много вълнуващи снимки. Голяма част от тях ще бъдат показани по време на моя концерт-спектакъл. На 25-ти от 19 часа надфис. Билетите, между другото, вече са пуснати, така че онези от слушателите, които биха искали да присъстват на концерта, трябва да реагират по-бързичко. Залата не е голяма. 450 места. Аз имах желанието, изкушението да направя този концерт, посветен на 80 годишнината от рождението на Висоцки в зала 1 на НДК. Но дори намерих спонсори, нещо, което ме изненада приятно. Винаги съм казвал, че спонсорите са ги избили още по време на Втората световна война. Изчезнаха, нихилираха, но ето, оказа се, че за една такава годишнина има хора, които са готови да се ангажират финансово. Само, че от НДК нещо много ме забавиха. Не знам какви са причините, мога само да гадая. И когато аз вече ми се изчака чакалото, и реших за пореден път да го направя в надпис, ми се обадиха, казаха, вече може да подпишем договора. И аз отговорих като нашия колега, Петко Бочаров, е да, ама не. Един спектакъл, какъвто и да е в зала 1, изисква
предварителна подготовка и артилерийска подготовка, както казват военните, т.е. масирана реклама навсякъде и много мощна, поне 3-4 месеца преди това. Но явно е било писано да бъде в тази малка зала. Не е и толкова важно колко е голяма залата. Важното е какви хора ще бъдат в нея. А на един концерт, посветен на Висоцки, аз знам какви хора идват и какви ще дойдат. Това са хора сърцати, хора духовни, хора с сърца. И надявам се наистина да се получи една незабравима вечер, посветена на този велик бард. В мултимедията, която ще присъства на концерта, ще бъдат показани голяма част от тези снимки, които Зафер Галибов е направил на 75-та година. Да. 25 януари 2018 година, 19 часа, учебния театър на Надфис. Билетите са вече пуснати в продажба. Ние сега се връщаме пък към 25 юли 1980 година. Това е датата на смъртта на Висоцки. Всъщност не към 25, а на 28, доколкото знам, нали, е било погребението, поклонението. Да, на 25 и сега почива. Ще чуем, да, Юрий Любимов, театралният режисьор, какво си спомня в едно радиопредаване, Радио Свобода, 2007 година е записа. Дали то пък не противоречи малко на това, което ти каза? Да. Преди минути. Его похороны в 80-м году, они, в общем, послужили основной причиной с их стороны больше меня не терпеть категорически. Что мне и было за это? Чтобы я убирался. Какая связь? А, в общем, мы его похоронили, и в этом все-таки есть моя какая-то доминантная роль. Они хотели его тихо, быстро похоронить. Ну, закрытый город, Олимпиада... А получилась довольно для них неприятная картина. Когда они наврали, сказали, что привезут гроб, чтобы проститься с ним, а очередь шла от Кремля. Видимо, их мышление было таково, что как такого типа провозить, где Кремль? На кладбище Новоганьковское. И поэтому они раз и в туннель юркнули. Стали выламывать его портрет, который выходит на втором этаже. И поливочные машины стали цветы все, которые шли, вот люди, потому что жара дикая была, берегли цветы под зонтиками. И вот эта толпа огромная, которая вела себя идеально, просто идеально, начала кричать на всю площадь: «Фашисты! Фашисты!» И этот кадр обошел весь мир. И вот это, конечно, они затаили. Спомен на театралния режисьор Юрий Любимов за 28 юли 1980 година. Ако някои от слушателите не са разбрали, не владеят руски език, общо взето той това казва, че властите са искали да го погребат тихо, бързо. Всъщност това е времето, в което в Москва се провеждат 22-те ли летни олимпийски игри. По... Знаем, че те са бойкотирани, много страни отказват да участват заради края на 79-та година, влизането на Съветския съюз в Афганистан. Да. Та Москва по това време е така затворен град. Картината е ясна каква е. Всъщност, казва Юрий Любимов, те излагаха властите, като казаха, че ще изнесат ковчега, за да се сбогува множеството с него. Опашката започваше чак от Кремъл. Очевидно, те така си мислеха как този тип да го измъкнем покрай Кремъл до гробището. Затова и го бутнаха в тунела, започнаха да трошат, да чупят портрета му, който ние бяхме поставили на прозореца на втория етаж на театъра. Имаше камиони с вода, които помитаха цветята, които хората дни преди това бяха донесли и носеха. И тази огромна, това огромно множество от хора започна да вика по целия площад: фашисти, фашисти. И тази картина, този кадър, този отзвук обиколи света. Да, логична е реакцията на тогавашните управници на Съветския съюз. Те не искат една красива олимпиада, макар и бойкотирана от десетки страни, да бъде помрачена от смъртта на един бард, пък бил той и Висоцки.
Това е причината да реагират по този варварски начин. А и винаги такива хора се страхуват от реакцията на народа. Не казвам тълпата, на народа, защото една такава смърт, която е потулена, потулена опит за потуване, защото независимо от пълното информационно затъмнение, една единствена информация за смъртта на Висоцки излиза в един единствен вестник, това е Вечерна Москва, и то 3 дни след смъртта му. Всички други медии мълчат за неговата кончина, но хората разбират и добрите, и лошите новини много бързо стигат до хората. Това е основната причина, пълно недомислие и пълна дивотия, простотия, гадост бих казал, да се опитат да опоручат един такъв тъжен миг, когато стотици хиляди се прекланят пред Барда и пред неговото изкуство, да се опитат така да го потълят във ъгъла. Дори има една много друга любопитна подробност. Той принципно се искали да го погребат в Новодевическото гробище, но пак понеже пък там неудобно в центъра, не знам какво, не знам що. И по желание на тогавашните съветски управници в Ваганковска кладбище му отредили някакъв парцел в дъното, в края на гробищата, в най-затуленото кътче. Но тогавашният директор на гробището, почитател на Висоцки, прави една малка измама, много качествено, съвсем в близост до входа на това гробище. Той запазва едно огромно място с измислено име, примерно Иван Петров или Иван Василевич или нещо от сорта. Гроб, който той подготвя за Владимир Висоцки реално. Напукна желанието на КГБ и на всички други управници на Съветския съюз. И го поребват съвсем близо до входа на това също известно московско гробище. Естествено, след разкриването на измамата, този директор на гробището престава да бъде директор. Много бързо го уволняват. Той като не престава да бъде човек, пък... Да, но слава богу, че ето пък той е намерил достойно място за последния дом на Володя. Да бъде на видно място и да бъде така забележимо мястото. След малко ще отворим отново телефонните линии. А ти сега ще ни свириш песен. Каква? Някоя от досегашния репертуар или някоя от подготвените нови? Да, от досегашния ми репертуар. Песен, която не пея много често, въпреки всичко. На Висоцки. На Висоцки, разбира се. Песния другия. Тя е била включена в един филм от 1967 година. Вертикал се казва този филм. Если друг оказался вдруг, и не друг, и не враг, а так, если сразу не разберешь, плох он или хорош, парня в горы тяни, рискни, не бросай одного его, пусть он связнив одной с тобой, там поймешь, кто такой. Парня в горы тяни, рискни, не бросай одного его, пусть он в связке в одной с тобой, там поймешь, кто такой. Если парень в горах, не ах, если сразу раскис и вниз, шаг ступил на ледник и сник, оступился и в крик. Значит, рядом с тобой чужой, ты его не брони, гони, вверх таких не берут, и тут про таких не поют. Значит, рядом с тобой чужой, ты его не брони, гони, вверх таких не берут, и тут про таких не поют.
если ж он не скулил, не ныл. Пусть он хмур был и зол, но шел. А когда ты упал со скал, он стонал, но держал. Если шел он с тобой, как бой, на вершине стоял хмельной, значит, как на себя самого, положись на него. Если шел он с тобой, как бой, на вершине стоял хмельной, значит, как на себя самого, положись на него. Ники Атанасов, студиото на Нощен хоризонт. Предаването днес става на 34 години. Да сме живи и здрави всички вие, които ни слушате, и ние тук. И да сме заедно дълги години напред. Преди новините в 2 ще слушаме една песен, която ти избра да слушаме в изпълнение на Владимир Висоцки. Само да кажа, че телефонните линии са отворени отново. 02-93-36-743 и 02-963-1565. Може би слушател да включим и ти после ще ни кажеш коя песен. Добре, ще звучи в ефира. Добре. Ало? С удоволствие. Да, добра нощ. Добра да е. Не очаквах, че съм наред, но честита нова година на водещата студиото. Она е съдвана. И на уважаемите слушатели, разбира се, честит рожден ден на нощен хоризонт също. Добре дошъл на Ники Атанасов. Той явно липсва предимно на жените слушателки, обаче те не са легнали по-рано тази нощ. Ама нито пък една жена не се е обадила, хубава работа. Да. Ало, чуваме ли? Да, да. Да, които много обичах Ники Атанасов и така нататък. Така че на Ники със сигурност мога да му кажа, че не липсва на дамски състав слушателки, но това са реалностите. На 25-ти, както стана дума, имат възможност да чуят и го видят. И тогава предлагам да има и кутия за Станислава. Ако не е събрана още сумата, може би въобще ще кажа дали е събрана сумата. Успех на предаването и благодаря за включването. Аз съм Орик Тойчовски. Благодарим за обаждането. Събирането на средства за лечението, за операцията на Стенли Пирчева, Станислава Пирчева продължава. Още един слушател по телефона. Ало? Извинете, госпожо Манукян и целия екип, извинете. Отново Бошко, Бошко. Само 2-3 думи. Добре. Абе, аз останах. Аз си спомням, че Висоцки загина при самолетна катастрофа с първия в света футболен отбор тогава на Съветския съюз. Верно ли беше господината на Съветския? Не, няма нищо общо с истината. Това мира от инфаркт. Аз мисля, че така беше. Не, и не. За мен, не, за мен, не, за мен... Мътна беше смъртта на Висоцки. Мътна беше. Той преди зика, бих казал, перестройката. Свършвам. Толкова от мен. Благодарим за обаждането. 02-93-36-743 и 02-963-1565. Има ли слушател на телефона? Да, може би по-късно. Сега аз искам... Открих нещо много неприятно за себе си, но след малко ще кажа, виждам, че да има... Да включим слушателите? Да, нека да не ги караме да чакат. Да. Ало? Ало, добър вечер. Добър вечер. Поздравявам господин Танасович, много не липсва. Той обаче да не си прави иллюзиите, че само заради Висоцки не липсва. Не, разбира се, неговите бяха много пълно гласни, не само с гласа, и пълни с съдържание. И там рубрика последната за връщане на машината на времето също беше много популярна. И след като Румен Стоичков, сериозният журналист, си замина и
Макар че там въведе тая добра нощ, която ние одобряваме. На... добра нощ, която не одобряваме, и аз не одобрявам. Няма такова нещо в български език. Но аз пък си върнах съня, защото с неговата липса останаха само манекен и още една колежка, може би, и това е. Приятна вечер и пожелавам да се върнете някой път. Пак. Доста колежки сме останали, благодаря за обаждането. Още един слушател по телефона. Ало? Аз ли съм? Да, вие заповядайте. За много години и честит рожден ден. Честита нова година. Честита на всички в студиото. Изключително съм радостна, че Ники Атанасов е в наш гост. И искам да попитам генералния директор, какъв беше смисъла на занятието да ни лиши от двама журналисти, които изпълваха със съдържание нощния хоризонт. Мисля, че непростими са грешките на генералния директор и мисля, че все пак тази година трябва да се поправят някои неща. Има година напред. Много липсвате, господин Атанасов, и ще ви кажа с какво ми липсвате на мен. Вие много точно казахте, че нямате предварителен сценарий, но пък канехте утвърдени хора, утвърдени творци, тип мъдреци. И тандема, който правихте, разговора, диалога, беше цяла драматургия. Разкриваха се личностите на хората. Ето това е, което през изминалата година е слабост на нощния хоризонт, ще си позволя да го кажа. Превес имаха прекалено млади хора, баланса беше нарушен. Аз като слушател се чувствам много ощетена, защото нощния хоризонт е все пак територия на утвърдените, на умните хора, на мъдреците. Те ни липсваха през тази година. Много бих желала това, което предстои за новата година. Да чуем хора като Владимир Зарев, като Ицхак Финци, като Руси Чанев, като Миглена Караламбова, като доктор Николай Михайлов. Доктор Николай Михайлов не приема нощни гостувания на живо. Благодаря ви за обаждането. Прекъсвам ви не за друго, а просто защото е време за новините в два, а преди това трябва да слушаме песен. Доктор Николай Михайлов не приема, аз лично съм го канила гостувания на живо. За кого още спомена нашата многоуважавана слушателка? Миглена Караламбова, Ицко Финци. Ицко Финци също не прие преди да се роди детенце, кога беше миналата година или по-миналата година. Опитай той, обаче да дойде с цигулката си. Пак ще опитаме, да. Упорството е постоянството. Той обича радиото. Е важно, така е, да. Никой не го отрича. Благодаря ви, да, за обаждането. Ефира се разнася наистина навсякъде, но това, което казахте в началото, има място, където да го отнесете не към нас. Да, и сега аз предлагам да чуем една от любимите му песни, най-любимата ми песен, Кони привередливо е, но това е един много интересен запис, той е автентичен. Висоцки казва няколко думи преди да започне песента. Не е този познатия вариант с оркестъра, а само Висоцки и китара. Кони привередливо е. Эта песня называется «Кони». Песня такая стилизация, я ее писал как стилизацию под такие старинные русские напевы или... Может, там немножко есть от цыганского романса, в общем. У нас утро, понимаешь? Поэтому еще не работает. Вдоль обрыва понад пропастью, по самому, по краю, я коней
своих нагайкою стигаю, погоняю, что-то воздуху мне мало, ветер пью, туман глотаю, чую с гибельным восторгом, пропадаю, пропадаю, чуть помедленнее кони, чуть помедленнее, вытугую, не слушайте плеть. Но что-то кони мне попались привередливые, и дожить не успел мне допеть, не успеть, и я коней напою, и я куплет допою. Хоть мгновенье еще постою на краю. Мы успели в гости к Богу, не бывает опозданий. Так что ж там ангелы поют такими злыми голосами? Или это колокольчик весь зашелся от рыданий? Или я кричу коням, чтоб не несли так быстро сани? Чуть помедленнее кони, чуть помедленнее. Горизонт. Любовный брат. Пожалуйста. Пожалуйста. Баллада о любви. Когда вода всемирного потопа вернулась вновь в границы берегов, из пены уходящего потока на сушу тихо выбралась любовь и растворилась в воздухе до срока, а срока было 40-40. Еще такие есть, вдыхают полной грудью эту смесь. Ни наград не ждут, ни наказания, и думая, что дышат просто так, они внезапно попадают в так. Такого же неровного дыхания. Я поля влюбленный постелю, пусть пою во сне и наяву. Я дышу, и значит, я люблю. Я люблю, и значит, я живу. И много будет странствий и скитаний. Страна любви великая страна. И с рыцарей своих для испытаний все больше станет спрашивать она. Потребует разлук и расстояний, лишит покоя, отдыха и сна. Но вспять безумцев не повороти, они уже согласны заплатить любой ценой и жизнью брезгнули, чтобы не дать порвать, чтоб сохранить волшебную невидимую нить, которую между ними протянули.
свежий ветер избранных пьянил. С ног пиво сбивал, из мертвых воскрешал. Потому что, если не любил, значит, и не жил, и не дышал. Но многих захлебнувшихся любовью не докричишься, сколько ни зови. Им счет ведут молва и пустословие, но этот счет замешан на крови. А мы поставим свечи в изголовье погибших от невиданной любви. И душам их дано бродить в цветах, их голосам дано сливаться в такт, и вечностью дышать в одно дыхание, и встретиться со вздохом на устах, на хрупких переправах и мостах, на узких перекрестках мироздания. Я паря влюбленным постелю, пусть поют во сне и наяву. Я дышу, и значит, я люблю. Я люблю, и значит, я живу. Извините за бедность сопровождения, потому что эта песня должна была звучать с большим оркестром с экрана. Всего доброго. Владимир Висоцки в ефира на Нощен хоризонт. Как да. Стана 2 часа и 9 минути? Ми времето лети неусетно с теб и с слушателите на Нощен хоризонт. Минава като миг. Защото ти ни водиш за това. Може би, да. Цяло ято сме. А, като каза цяло ято, Николай Христов, понеже няма повече време за слушатели в ефир, но то е написано на твоята фейсбук страница под анонса за гостуването ти тази нощ. Колегата ни Николай Христов от Общинското кабелно радио в Стражица. Честита нова година на екипа, на госта Ники Атанасов, на многобройната слушателска аудитория. Честит рожден ден на Нощен хоризонт. Ники направи най-краткия и най-точния психопрофил на дежурните в кавички слушатели на предаването през годините и е истина, че това предаване за много от нас е другият ни университет в годините и отворен прозорец към един духовен свят. И за целебната сила на музиката е прав до болка. Аз съм съпричастен по особен начин към болката на загиналите 12 свещовски деца, понеже в този град мина войнишката ми служба Фондация Ангели от Лием, община Свещов, и родителите създадоха поредица от инициативи в памет на децата. А Илиан Николов, бащата на Лора Николов, създаде конкурса за млади изпълнители на популярни песни Звездици за Лора. Момичета и момчета от цяла България в началото на април всяка година пеят в памет на всички загинали деца и от сцената на Свищовското първо българско училище. Читалище Еленка и Кирил Аврамови политат най-светлите послания към 12-те ангели от Лим, а в журито са Марги Хранова, Мими Иванова, Андрей Дрейнков. В последните години в състава на професионалното жури вече влизат и носителите на гран-при от първите конкурси. И така, развълнувахте ме с Ники, затова пиша тук и не намирам сили да се обади в ефир. Николай Христов. Съименник. Благодаря твой. За добрите думи. Песента на Висоцки, която звуча в ефир, няколко думи и за нея. Балада любви. Аз преди една или две години, преди две години на концерта, посветен на рождения му ден, бях открил един много силен превод на тази песен. Не знаех, че е изпята, между другото. И на фона на инструментал прочетох преводната версия на баладата за любовта. Много ми хареса, но вече я и чухме. И тази песен ще изпълня живот и здраве
в мой прочит на концерта на 25 януари в Надфис. Между другото, аз в момента подготвям доста нови песни и дори в четвъртък, т.е. вече утре, защото сме сряда, както сочи науката, ще репетирам с двама виртуозни китаристи, Венци Станев и Емо Лазар. С Венци Станев работихме заедно по три албума. Иска ми се да прозвучат по-богато, както и самия Висоцки, ето сега, казвайки за тази балада о любви, че се извинява за бедния съпровод, защото би трябвало да звучи оркестър. Аз също съм изкушен да има професионални китаристи, да има соло-китара, за да стане по-завладяваща тази песен. За пръв път, дано да не ми мине котка път, но искам, дръзвам, това за мен е голяма дързост, със всички рискове ще го направя, искам да изпея на 25 януари «Кони привередливо е». Искам да изпея една песен, която малко по-късно ще изпълня тук в студиото. Тя пък е женска песен, героинята е жена на тази песен на Висоцки. И песента е изпълнявана от Марина Влади, от Ирина Алегрова, от Алла Пугачова, от много изпълнители са жени, жени предимно. Но за сега, може би, аз ще я изпея. Не е изключено и едно момиче да изпея, но това е в процес на уточняване. И така, песня «Звезда». Говоря за тези песни, които в момента репетирам, които подготвям. Песни, които също много ми харесват. Една песен, която в момента ми е любима, песня «Конченова човека», също ще бъде в сценария на този концерт. Лирическия, искам, аз предлагам сега не да я изпея на живо, а да прозвучи един мой запис. Преди няколко години направихме тази песен с група Епизод в лек рок прочите, но на мен много ми харесва точно това изпълнение и предлагам сега да я чуем. Лирическия с Епизод. Здесь птицы щебечут тревожно. Живешь в заколдованном диком лесу, откуда уйти невозможно. Уж черемухи сохнут вильем на ветру, пусть дождем опадают сирени. Все равно я отсюда тебя заберу во дворец, где играют свирели. Yeah.
нас морим в зоре. Все равно я отсюда тебя заберу. Святый терем с балконом на море. Осторожно, когда я тебя на руках унесу туда, где найти невозможно. Украду, если кража тебе по душе, зря ли я только сил разбазарю. Соглашайся хотя бы на рай в шалаше, если терем с дворцом кто-то занял. Соглашайся хотя бы на рай в шалаше, если терем с дворцом кто-то занял. Ники, сега се сещам, че преди малко, но може би се отклонихме вниманието си, защото имаше слушател в ефира. Ти спомена, че си открил нещо, което е било твърде неприятно за самия теб да узнаеш. Какво? Подразни ме, меко казано, беси ме точната за дума. За какво? Да, става дума. Ами, преди две години, точно преди две години, декември 2015 година, Марина Влади, всички знаете коя е тя, една жена, на която Влада е посветила най-малко песни в един доста така кратък период от неговия още по-кратък живот. Той е бил обречен на нея, дал е цялата си любов на тази жена. Та въпросната Марина Влади декември 2015 година продава на търг последния ръкопис на Володи Висоцки. Търг, в който над 200 души е имало в залата, и го е продава за скромната сума от 200 000 евро. Няма такава цена за писма и текстове, стихотворения на Пушкин, писма на Петър I, Петър Велики. На въпросния търг Марина Влади продава за още 365 000 евро негови снимки и ръкописи. Слава Богу, че ги е купил читав човек. Това е Андрей Гавриловски, уралски бизнесмен, който е обещал винаги в музея на Висоцки в Екатеринбург по повод негови годишнини да ги дава там да бъдат експонирани. И за капак Марина Влади продава на въпросния търг преди две години посмъртната маска на Висоцки за 55 000 евро. Коментара е излишен. Много се подразних. Пак преди... Колко преди? Няма и месец. Разбрах пък, че последния дом на Владимир Висоцки е отдаден от неговите наследници под наем. На някаква доста сериозна сума на месец. Да не казвам сумата, не съм сигурен. 800 евро ми се върти, ама не съм категоричен. Но за колкото и да е дадена, как може последния му дом, вместо да се превърне в музей, в място за попълнение, да бъде отдаден под наем? Защото, видите ли, бил на последния етаж и няма как там да се направи музей. Нали, оправданията винаги могат да се намерят, когато е изгодно на тези, които се оправдават. Но такива са нещата от живота. Може би не случайно Володя малко преди да си отиде се влюбва безумно в едно 18 годишно момиче. Оксана. Да. И тя, между другото, е жената, която е в
последните му минути и секунди и тя си тръгва от дома му без да вземе нищичко. А онази другата, уж официалната, прави търг с посмъртна маска, с последния му стих и с така, с негови архивни материали. Така. Вяра на жена никога. А, никога не бе така. Ники Атанасов беше гост на Нощен хоризонт в това издание на предаването, в което честваме 34 години от създаването му и 80 години, предстояща 80 годишнина от рождението на Владимир Висоцки. Заповядайте, уважаеми слушатели, на концерт на 25 януари от 19 часа в учебния театър на Надфис. Концерт на Ники Атанасов, посветен на Владимир Висоцки. За край на гостуването, коя песен? Благодаря ти, че беше гост на Нощен хоризонт. За удоволствие. Аз благодаря за поканата. С удоволствие пак бих гостувал, разбира се, защото ми липсваш и ти, и колегите, радост, и слушателите. Да, така ни отново. Сега ще ви спея една песен, която е чисто женска. Влади е сътворил за Марина Влади. Тази песен е изпълнявала самата Марина Влади, пее Алла Пугачова, Ирина Алегрова, може би и други изпълнителки има. Сега ще изпея пък аз, независимо от това, че е женска, но е написана от моя любимец Владимир Висоцки. Я несла свою беду по весеннему по льду, надломился лед, душа оборвалась, камнем под воду пошла, а беда хоть тяжела, а за острые края задержалась. Острые края задержалась, и беда с того дня ищет по свету меня. Слухи ходят вместе с ней, с кривотолками. А что я не умерла, знала голая ветва, и еще перепела с переполками, и еще перепела с переполками. Тот из них сказал ему, господину моему, только выдали меня, проболтались. Я страсти сам не свой, он отправился за мной, а за ним беда с молвой увязались, а за ним беда с молвой увязались. Он настиг меня, догнал, обнял на руки, поднял, рядом с ним в седле беда ухмылялась. Но остаться он не мог, был всего один денек, а беда на вечный срок задержалась, а беда на вечный срок задержалась.